да си, шефе. Не, ще оставиш. Сега остане само едно. Да намерим братно. Но къде ще го намерим? Може да го отслужим в областта, където намерихме братно. Добра идея. Да започваме. Сега е време да разгаряме битката. Слушай ме, ти ще отидеш и ще се биеш с него. Когато започнете, аз ще съм скрит и ще дойда и ще го довършим двамата. Добре, шефе. Но как ме намери? Имам своите начини. Хайде, шефе. Добре, момче. Добре, отсвършим. Айде сега отиваме да почиваме Да, шефе. и да правим следващото. Ще ви отмъстя.